Здравейте, казвам се Христо Христов и съм маркетинг менеджер на уебсайта SETBG. SETBG, като всеки един сравнително нов проект, се развива изключително динамично и се променя бързо. Като една от промените, които искаме да наложим в сайта, е въвеждането на секция дискусии в гласове. Идеята на тази секция е да даде възможност на професионалистите в сайта да изразят своята позиция по изключително важни въпроси в областта на недвижимите имоти в България, както и да даде възможност на потребителите, имащи въпроси в тази област, да получат компетентна и максимално изчерпателна информация. Ще се радваме, ако тази секция бъде полезна както на професионалистите, така и на потребителите, имащи въпроси. Като по този начин вярваме, че ще успеем да изпълним част от мисията на SETBG, която е да бъдем максимално полезни на всеки един потребител в България, имащ въпрос свързан с недвижим имот, и също така да позволим на различните професионалисти в областта на недвижимите имоти да докажат своята компетентност и своята добронамереност.